Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Калис Мод Педобер. Преди да започнем да играем, да ви напомня, че има педотениски и искам да ви кажа, че половината са продадени вече, така че ако искате и вие да имате, трябва да побързате малко. А сега добре дошли в музейчето, където един път много яко тролбах педото. Така, сега се качих на ето този динозавър. А педо се казва Юки. Колко яко име за мечка. Прекършите. Брукото момиченце. Ти за мен ли ще идваш, а? Е, това няма да стане. Добре, започваме. Леле, мале летяща мечка. Боже мой. Пломдир мръсен. Разкарай се от мен. Не. Никога няма да ме хванеш. Никога. Ще те тролвам цял живот, момче. Ти не го ли разбра? Свършвам и стамината обаче. Това е лошо. Не, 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 не! Разбрах, че педото иска мръсна игра. Ще си я получи. Аз съм Ернесто. Приятно ми е. Аз съм убиецът на мечки. И днес имам задача да прецакам живота на педо. Тей! Топа са се намери да се сменя картата. И така, добре дошли в първи епизод на Лов за мечки. Това, което ще направя днес, е да взема акъла на мечката. Питате се, как ли? С моите невероятни скоци. Ще го омадьосам толкова жестоко, че няма да знае как да ме достигне. Аз съм на върха на света и съм недостижим за него. Защо е толкова малък? Само аз ли виждам, че педо е като мравчица? Ао, той сега ще се опита да ме хване. Ао, дали ще му се получи? Ао, ами... Газда дупка, брат! Мале! Той се качи! Не, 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 как го направи, бе? Ааа, ти! Свиня долна! Това педо, със ръка на сърцето, мога да кажа, че ме мрази. Пълен нуб съм. Умрях за пореден път. Ще се черпя с една мандаринка. Защо па една? Нека се бояте. Ето че започнахме следващия трунт. А педо е момиче на име Луси. И... Много се надявам да не бъда изнасилен от момиче. Това ще бъде много гадно. И не мога да си го представя. Оу, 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 някак си се телепортнах. А, какво? Аз съм педо? А, има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 педота. Е, това до сега не ми се беше случвало. Окей, ето тук си харесах едно момиче, което да убия. Оу, то се разбяга. О, педота, здравейте, здравейте, защо си червено, бе? Ето още едно педо. Нека видя дали има някой в кухнята. Заклещих се! Помощ! Не! Играта, заедно с програмата, която снимах, ми крашна толкова брутално и за ей толкова да загубя записа до сега. Нямам идея как,
но съм щастлив, че просто клипът работи. Това е единственият жив човек, а педото е точно пред него. Приятел, колкото и да му танцуваш, няма да го съблазниш. А ние се завръщаме да ловим мечки. И така, ето че най-накрая съм на карта, където може би няма как да се заклеща или да ми се случи нещо ужасно. Оу, тук някой умря до мен. Оу, педото, ако не се лъже, е долу, виждам някаква диря. Оу, погледнете го какво е сладко, е овче. Боже, косата му е назад. Омъжи се за мен. Кажи да. О май то! Защо ти се клатят, бе? Ох, чакайте, че ще му магиоси и педото ще ме изнасили. Като казвах педо... Оле-ле. Това черно момиче. Тази сродна душица. И тя си загина. Така, ето го педото. Преследва някой там и свършено е с него. Добре, аз почвам да бягам, тъй като сега ще тръгне насам. То сме само трима живи, окей. А пък единят приятел е ето насам. Аз му виждам дирията. Охо, ето това тук място като цяло е много добро. Ай, някой се криеше под стълбите. Пич, ако те спипат, нали знаеш какво ще ти се случи? Аз ще изчакам, за да видя педото откъде ще дойде, ако изобщо дойде. Ще бъде много яко, ако успея да оцеля поне един рунд. Много лошо, много лошо, много лошо. Педото мина оттам и уби другия човек. Сега аз трябва да се разбягам. И още един умря. Останах последният човек. Само един е жив и това съм аз. Боже мой, мога ли да спечеля тази игра? Нека видим. Това ще бъде битката на живота ми. Аз си педо. О, не. О, не. Той идва. Той идва. Ще ме хване ли? О, не, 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 не. Не, тя иска прегръдка! Ударих се в тъпите купчета. Започна следващият рунд и един от модераторите е педо. Това не ми харесва, защото целият модераторски екип е много добър. Мали! Имаме проби в системата. Това приятел, че проникна отзад. Добре, че аз не бях там в тази ситуация. Момиче, давай, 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 давай да бягаме с тебе бързо. Като цяло няма къде да се скриш на тази карта, което е малко кофти. И трябва постоянно да бягаш и да се опитваш да си измъкнеш. Така, ела с теб да легнем. Така, с това момиче ще седим в леглото. Това е крадеца! Крадец, какво правиш тук, бе? What the fuck? Добре. Найс, супер. Еха, ще ме научи ме на това. Да влизам през стената, ще ме научиш ли, а? Хубаво си клекнал, ще свършиш ли някаква полезна работа, моля ти се? А така, давай. Мали! Не! Стига, че педото ме изнасили толкова много пъти, колкото никога до сега. Пък и когато бях педо, играта ме изнасили, като ме заклещи с вратата. Без коментар. До тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!